Здравейте, мои мили същества! Аз съм вашия познат Радослав и днес ще играем на Fortnite. Нов съм, получих този скин от някакъв подарък и да. Просто като играх и като излезнах и след това пак влезнах, имаме буги даун. Пишете ми долу в коментарите, ако искате да ви гифна нещо. Но първо се абонирайте. И тогава мога да ви гифна нещо, хора. Нека направим 50 или 100 абоната и гифтвам. Ще тегля томбола и ще гифна на този, който е писал в коментарите, но ще си казвате имената във Fortnite, защото ви ги не знам. Така. Първо ще направим план с моето братче и той играе на Fortnite. Казва се Томислав. И да, сега ще направим едно планче. Фарша дивнаре. Ау. Ау, Раджи, ще спреш ли сам за малко? Сега не мога бе, човек. Хайде те, искам нещо да ти кажа. Но Фаре, казвай бързо. На 50 абонати направи изненада за хората. Да бе, човек, ще направя, обещавам. Ще видим. Мале, звъни ми по време на видеоклип. Да, чухте ли я, хора? Ще направя на 50 абонати изненада. Ще дам скин. Ще си изберете, ще поигра малко и да. Така че абонирайте се за канала. Нали я чухте? Тя иска да направи 50 абонати и да направим изненада за хората. На 50 абонати направи изненада за хората. Но ясно, че ще направя, бе. Вие сте едно мое семейство. Да, разбира се. Нека продължим играта. Но първо да измислим план с Томи. Казвай на къде ще ходим. Да тръгваме напред. Бе, как ще тръгваме напред, бе? Офаре. Чакай, бе, къде тръгна без мене? Стой. Случи малко бъгна. Чай първо да са хилна. Няма да се чакам толкова време. Окей, аре, идвам. Мале. Чакай. Аре, че ще стрелна, бе. Не бе. Той ще го прибие, бегам. Нати. Ще си го взем. Да тая. Мене защото аз имам цяло броканче. И аз какво да направя? Да направиш. Замисли ти. Откъде да ти намера? Отгоре на главата ми има, виж. Чай, стой, не мърдай. Значи сега ще те препазя от хората. Добре, аре. Ама само да не чупат това и да почват да ни прибиват. Бе, нема, бе. Виж го, само този къв е отворен. За какво му стреляш, бе? Защото искам и мога. После ще застрелям и направо ще ти направя един лайншот 303. Не умираш. Добре, ще видим. Аре да видим. И сега тук за какво клечим? Чакаме някой да ни застрели. И за какво се въртиш сега като пумпа? Не знам какво да правя. Аре, ще тръгваме ли или... Да. Аре, що с тия котешки ръкавички направо ще разцепа от бой.
Какво клечиш сега? Сакаш нещо от мене ли? Коронката ти. Само в мечтите ти, дай да тръгваме. Добре, чакай само да го едитна. Ако може, иде. Абе, мога бе, имам ръкавички. Ледени. Добре, ари да бегаме. Ама да не е да застреля всички тора и тогава. Няма, ще остана на тебе да застреляш. Окей, ще видим това работа. Здравейте хора, аз съм Народослав, братчето. И се абонирайте за канала му. Та чухте ли го? Абонирайте се за канала. Аз ако искате ще пусна даже и giveaway. За скин дей. Та хора, сега ви оставам да гледате. Приятно гледам. Ако изобщо е приятно. Нали знаете, че аз се шегувам с вас. Аре, гледай. Откъде излезна, сега направо, брат ми направо ще сцепи, ще дойде, ще му спаси, бе. Ти не знаеш он на какво е способен. Аре, ще видиш.
Нали каза, че аз ще направя Викторито? Бе, мале. Да, ама няма да се давам така. Окей, хора, това е от мен. Абонирайте се за канала, лайкнете видеоклипа. Видяхте колко е силен брат ми. Ако искате още такива видеа, се абонирайте. И това е от мен. Чао, ви обичам.